Здравейте, приятели! Днес ще правим видео ще продължим съдбина кръстопът. Нека започваме. Гледайте до край. София. Жилищен комплекс Илинден. Ученичката Яна Шомова е поканила почти целия 9 Д на рождения си ден. Вече цял час тя очаква гостите си, но все още никой не е дошъл. Тя се опитва да се свърже със своите съученици по телефона, но единственият отговор, който получава, е едно съобщение, изпратено от нейната съученичка Луиза, което намеква, че никой няма да дойде на нейния купон. Ма как е хрумнал на тата пачка Луиза да ми напише този скапан СМС? Как е убедила всички да не ми дойдат на рождения ден? Тя, защото не беше поканена сигурно заради това. Даже най-добрата ми приятелка Милица не ми вдига. Много ми е тъжно за Янчето. Толкова се постара детето. Сутринта е станало, украсила е целият апартамент, гримира се, облече се, подредила е всичко за купона и няма никой. Не мога да разбера какво става. Аз си мислех, че нейните съученици я харесват. Защо постъпват толкова жестоко с нея? На следващия ден Яна се опитва да поговори с учениците си, но всички я отбягват. Това потвърждава подозрението на Яна, че новата й съученичка Луиза Робева стои зад проваленото парти за рождения й ден. Двете тинейджърки не се понасят още от началото на учебната година. Аз съм приятелка на Яна, но това, което научих, ме накара да се усъмня в нея. Яна трябва само малко да се замисли и ще се сети, що никой не отида на рождения ден. Ясно е, че тая Луиза ме намрази от самото начало. Както е в нашия клас, не е спирала да ми прави мръсоти. Същия ден в супермаркета Яна умишлено взема вафла, която не плаща. Охраната е залавена в входа и изисква личната й карта. Но момичето има план. Дава бележника на омразната си съученичка Луиза, за да й отмъсти. Тя обаче не е взела предвид факта, че координатите на майката на Луиза са вписани в бележника. Жената е извикана и след малко се появява в супермаркета. Съобщиха ми, че дъщеря ми е заловена с открадната стока. Зарязах всичко на секундата и веднага тръгнах натам. И когато пристигнах, какво да видя? Просто една нейна съученичка се представя за мое дете. Абсолютно безумие. Като намерих бележника на Луиза, си казах, че това е страхотна възможност да я отмъстя, обаче вместо на нея отмъстих на себе си. Откъде да знам, че охраната ще звъне на майка и ще стане такава голяма каша. Само дано това да не се разчуе в училище, че ужас, така ще ми се присмиват. Половин час след като лъжата на Яна е разкрита,